Докато християните празнуват Рождество Христово, не всички имаха възможност да участват в празничното богослужение. Патриарх Ириней, който на времето си беше православен патриарх на Святата Земя, е принуден да извършва празничното богослужение в самота, затворен в патриаршския дом в Йерусалим. Той каза, че е затворен чрез измама. Примамили са го в този капан преди 3 години. Той заявява, че при него също така не пускат посетители. Ириней казва, че когато е бил на власт през 2005 година, му предписали, че се опита да продаде църковна собственост уж на еврейски заселници. Той продължава да настоява, че не е бил в течение на сделките за предаване на църковни територии на еврейски заселници. От Ириней взимат интервю, като му протягат безличен микрофон на дебело въже. Никого не пускат при мен. Страхува се от народа, защото народът ме обича и аз обичам своя народ. Действащият патриарх Теофил участва в тържествената празнична рождественска церемония. Той отказа коментар по повод заявлението на Ириней по негов адрес. Някои от високопоставените помощници заявяват, че Ириней е лъжец. Патриарх Ириней казва, че той, както и преди, е водач, макар и ограничен в своите действия от затворнически стени, и може да предаде на своите поддръжници рождественско благословение само по мобилния телефон. Обвиненията по адрес на патриарх Ириней, че е продавал сгради и земи, доколко те са обосновани. Всичко, що се касае до тези обвинения по негов адрес, че той уж е продал сгради, израелският съд всичко това опроверга и посочи, че патриарх Ириней няма никакво отношение към тези сделки. Него просто са го наклеветили. Това е стандартна схема за сваляне на неудобните. Дори да допуснем хипотетична възможност, че той би могъл да участва и е извършил нещо такова, все едно не са имали право да го низвергнат от патриаршеския престол. Още повече, без да са разследвали както трябва в духа на православието, както учи църквата. Тоест, това всичко е било извършено незаконно. Кой може юридически да помогне на патриарха? Знае, че тук в Русия се събираха пари за негов адвокат, писаха до правителството на Израел, до различни организации по правата на човека, но всички отказаха помощ. Израел, Палестина и Йордания, те разглеждат и утвърждават кандидатурата за патриарх въз основа решение на синода на църквата. Затова те отговарят. Да, може да се случи такъв незаконен синод, но ние не се месим във вашите църковни дела. Ние не можем да се произнесем канонично ли са го свалили или незаконно. Макар че имало юридически основания израелската държава и всички други да не признаят лъжепатриарха Теофил. Защото има цяла официална процедура, как трябва да се случва това. Даже кандидатурите трябва да бъдат утвърдени от Израел. Същите кандидатури, които трябва да се разглеждат за избиране на патриарх. Това не е било направено. И затова от юридическа гледна точка има ето такива усложнения. А за да се реши тази ситуация, трябва да има или решение на синода на Иерусалимската патриаршия, или архиерейски събор за сваляне на Теофил, или отмяна на решението на онзи, незаконния синод или събор, и отново за избирането или връщането на патриарха Ириней на престола. И тогава държавата Израел и останалите ще трябва да утвърдят неговата кандидатура. Ето какви са нюансите в чисто държавни и юридически аспект на този проблем. А как патриарх Ириней се отнася към проблема за глобализацията към електронните документи? В интервюто там има фрагмент, където питам как да се отнасяме към електронните документи. Трябва ли да се борим срещу това? Патриарх казва, да, разбира се, трябва. Тоест, той никога не е бил глобалист и казва, че антихристът идва в света. И когато сега стане известно, че в Русия въвеждат универсалните електронни карти, обадиха се от Израел през месец декември и казаха, че при тях сега въвеждат същите тези електронни карти. И както ми предадоха близки до патриарха хора, когато му казали, че в Израел въвеждат електронни карти, той казал, антихристът идва в света и Русия падна. Както той казал. Той е казал така. И сега виждаме, че ето този архиерейски събор, който сега ще се състои, и ако той не посочи в своето решение, че приемането на цифрови имена, тяхното начертание на цифрови носители е деяние греховно, или поне не предупреди за духовната опасност от приемането на тези антихристови документи, православните чеда,
Това ще бъде падение, падение на Руската православна църква, защото ако църквата не предупреди своите чада, то те ще започнат да приемат тези документи и ще смятат, че това е нормално и това ще бъде катастрофа. Истина ли е, че мястото, на което се намира патриарх Ириней, е над гроба Господен? Той се намира над гроба Господен и е много страшно да виждаме как нашите православни християни ходят, молят се, пеят песни, радват се духовно, ходят по същите тези улици на Стария град. А над главите им се намира килията, ето верандата, на която излиза патриарх Ириней зад решетката. Мястото, където е затворен патриархът. Ето балконът на патриарха. На това място патриарх Ириней изпуска въже, за да му завържат продуктите. Това са приятели на патриарх Ириней, които също не го оставят и му помагат във всичко. Носят му вода и всичко, каквото е необходимо, газ и продукти. И каквото трябва, те помагат там всичко, което е тежко, да предават на патриарх Ириней. И ние се надяваме на тяхната вяра, на тяхната самостоятелност. И независимо от това, че те не са християни, но правят повече, отколкото нашите християни в последното време. Дружбата с патриарх Ириней за мен е голяма чест. Той за мен е като баща. Помага му винаги, когато той има нужда от мен. Когато ми се обажда, сега той е под домашен арест, тъй като той не може да излезе. За всичко се обръща към нас. Властите казват на патриарха, ти си свободен да излезеш от тук, но обратно повече няма да се върнеш. Но той би искал да общува с хората от Русия, Гърция, Кипър, с сърбите и арабите. Днес те пристигнаха. Днес те пристигнаха и аз разговарях с тях по телефона и им помогнах да се настанят. Вярвам и се надявам, че скоро патриарх Ириней ще се върне и отново ще бъде патриарх. Защото сегашният патриарх е много, много лош. Това е входът на храма на гроба Господен. А на този покрив, над храма на гроба Господен, над гробом Господен заточен патриарх Ириней. Е затворен патриарх Ириней. Патриарх законный, апостол церкви, находится в законният патриарх, апостолът на църквата се намира в затвор. А православните християни ходят долу, радват се, купуват сувенири, храна, ядат портокали. Тоест, доста тежко и скръбно е да гледаш това.